болки в гърба. Когато човек има болки в гърба продължително време, това е сигнал, че той се чувства неподкрепен. И тук може да поработим как да приема истината на Създателя, без да я пречупвам през собствената си интерпретация. Аз знам как Създателят определя прошката и състраданието. Аз съм състрадателен към себе си. Аз знам какво е усещането да бъдеш успешен. Аз знам какво е усещането да живееш без да бъдеш жертва. Аз знам какво е усещането да живееш без да тормозиш другите. Аз се грижа за себе си. Аз знам какво е усещането да живееш без да водиш безсмислени битки. Аз знам как да живея без да се страхувам, че ще бъда изоставен от Създателя. Аз знам как да живея без да бъда мъченик. Аз знам какво е усещането да живееш без да носиш на плещите си целия свят. Аз знам какво е усещането да пораснеш и да станеш силен. Аз знам какво е усещането да получаваш ясни и недвусмислени послания от Създателя. Аз знам какво е усещането да живееш без да обвиняваш Бог за всичко. Аз знам какво е усещането да се вслушвам в определението на Създателя за това, от какво се нуждая. Тук също масажирай на нивото на ушите, ако направим мислена линия отзад на тила, точно в основата на черепа, което според китайската медицина е управляващия меридиан, който отговаря за усещането подкрепен, неподкрепен, и това е точно в темата. Така че може да масажираш и двете места, докато повтаряш след мен. Запази това видео, последвай ме и повтаряй след мен тези внедрявания, докато за теб станат истина и станат твоето вътрешно състояние. Ако усещаш, че имаш нужда от по-дълбока работа по определен проблем, искаш да освободиш енергийната причина за нещо, или искаш да си разчистиш пътя към определена цел на енергийно ниво, свържи се с мен за кратък разговор.